О, здрасти. Hello, Туба! Как сте, Косте? Не знам аз защо започнах да снимам, ама здрасти хора, аз съм Хикса и сега играем Animal Jam с Даниле. И Вайпър е в дискусията, само че той бие чеки е заглушил. То папич заспава, отключвай бе! Мълче. Да, ето, чухте го. Яд. Така е, пингвин. Где е обезъм как се клати? Да бе, но такова при мен е някакво много лагаво, само скачам и след 3 часа падам на земята. Я тук има такова тъшата. Я легам аз. Глеза. Фак. Глеза, вали. Не бе, защо така лагва? За малко да умра. Легнах. А сега и ми взяш парите. И му казваш, ти пак си лайно. О, тук има част. Ай, умри бе, хакер. Паднаха ме трима войнали. Лек, помогни. Чувай. От кога клипа е 1 минута бе, човек? Чак сега разбрах. Човек, има да видиш. Лежа си пред уния и уния не ме виждат да ме фанат. Човек, идваш ли? Не мога да пиша глупости. Иначе исках да напиша фака, обичес. Ключа! Аз намерих ключ. И аз. Ела, на тука се отключва, ела. Къде е? На тука идвай бе, бързо преди да ни изядат. Не се плати газа. Идвай. Тънък. Дебел. Кажи. Кажи. Не бе, ох, умрях заради ключа беше, той ми каза, искаш ли да ме вземеш, да ме хванеш за таковата, и аз му казах не и умрях. Да ме вземеш да гача. Да ме вземеш за гача. Ти му викаш, пате! Папка! Здравей! В миналия епизод ти казах моята тайна. Взех ключ. А сега ще ти покажа моята патка. Дори не знам сега дали съм с фейскам. Хората да ми виждат тъпото грозно лице. Аре, отключай тук, Ще отключа главата. Ще заключа. Аз пък ще ти отключа. Пък ще заключа, пак и заключа. Нека те тук те изядоха го. Ох, взимай ключа и бягай. Снимаш ли? Давай, снимам. Бах, като така съм не си ми казал ли? Казах, за да хора, аз съм Васко и сега играем Animal Jam. Чуй, тук гледам клипа е някакъв, тук написал как да си почистим клавиатурата, бах ти тъпамяра. Значи хора, това майче е сезон 2 и аз вече не помня от толкова много епизоди на тази игра. На тази шибана игра. Сезон 2 епизод 1 би трябвало да е. Сезон 2 епизод 1. Ще го качваш ли бе? Да бе, И тък му навия играта по него. и някаква майка Че ликнах някой. И да ти се не вие, кумачна. натисна си на топката. Абе, натискам някой тук джави нещо си джава седи. Човек, знаеш какво? Кажи какво. Дай ми това там, нали, ще стояш. Да, бутуще. Имаш ли нещо да ми дадеш? Всеки иска приятел, това е брат, приятел ли? Ареви! Давай, бутуще. Дай ми нещо за бутушта, аз иначе няма как да ти ги дам. Ще ми дадеш. Къде са бутушките, аре? Чакай, сега ще видя дали съм ги служил за трейд. Ай, намери го. Чакай се. Заглушам. Служил съм ги, маник. Добре, ма аз като натисна, защо не ми показва? Я виж, имаш ли някакви айтеми, ако не... Чакай. Не бе, на тебе ти показва, че имаш само 2 ръкавици. Да, това са бутушите. Ръкавиците са бутуши. Аз за това ти говоря. Аз знаеш какво имам? Вземи ги тия 2 ръкавици и си ги сложи на дупето. Да, бе. Аз си луд. Вайпър пак ли заглуши, бе? Чакай, че тегля тук някакви джави. Ела ми вкъщи да видиш какво ще ти предложа. Я кажа, чакай да кажа нещо.
Днеска или утре ще кача клип, че не съм качал 2 седмици. Да, той няма да качи клип, ето обещави. Абе, ще се... Това мога ти дам Ти ръкавицата, са- ама не давам. Ма какво направиха? Това е готино, аре. Не го давам. Дай нещо друго. Абе, заглушавам пак, уеди. Нямам друго. Аре, човек, тогава една ръкавица, един герланд и една зимна дрежка за това там. За това. Абе, да. Ето, ако не иди си купи нещо, дет не ти трябва и ми го дай за ръкавицата. Да. Ето тази ръкавица е по-скъпа от това нещо, де че го купиш. Сега ще ти кажа колко пари е ръкавицата. 5600 лева. Чакай, тук ли бе? Качни! Това е там. Пък си лайно. Човек, аре заедно да играем срещу това. Къде беше това, къде ни стрелят? Отгоре ни трябва да бегаме да не ни оцели. Айде го! Кое? Чакай. Аре бързо, ела! Къде си бе? Чакай, трябва да видя колко пари струва ръкавицата. Аре ме зарежи я! Идвам, чакай, само да се телепортирам. Но това там, не се телепортирай, но това там. На кое? Човек, почнахме. Кажи де! И сега излезни. Ще излезна като победа или загуба. Аре, човек, кажи къде е? Това там, нали имаш едно като джойстик? Да бе, геймърската зала. Дай там, като натиснеш, нали има едно такова, къде ти метка някакви такива огнени топки и ти трябва... Да бе, дето изригват от един вулкан, сети ли се? Да. Да, аре, сега умри. Да, Да. то се труда. Ай, после нападат се. What the fuck, човек, чумра, нека умре. Аз също хора, Фейсбук страницата ми ще бъде долу в описанието и това е тя. Човек, Не се вижда цялата, сори. Какво направих пак? И да заглушавам. Добре, маникари, идва и да влизаме наново. Човек, не мога. Пак. Шумра. Само аз съм. Пак. Ще издържам. Аре. Победи. Първо место. Тудум. New game. Айде, бързо идвай. Идвам, търча направо. Аре, просто... Търчи, бе! Не. Много си дебел, бе! Ай, чакаме хора, идвайте! Ето, дойдеха дебелаци и се раздруса цялата земя. Стоиме едно место. И крипнах си компа. Дете не. Натиснах някакво. Натиснах някакво. Умрях ли? Да. На мен ми лагва, човек. И браво. Аз съм... Нека яката се пазят иначе. Аз сега пак трябва да искам даунлоуд. Човек, Тук всички ще оцелеем. Да, аз като гледам тия в момента умират. Ето, умряха. Само аз съм пак. Човек, няма да издържа. Казвам ти го. Гарантирам ти го. Ей, пак съм първо место. Ай, new game. Ай. Нали пак съм на първо, това е важно. Не съм играл податно, пак съм на първо. 2 пъти. 2 поредни пъти. Сега съм... Брат, на мен ми лагва като на лайно. Фак, човек, падах. На 5-то место съм. Ти си на 4-то. Ха-ха, поне съм по-напред от тебе. С едно. Ай, да, ще приключим с епизода. Бах ти краткия клип и... Ей, човек, 9 минути е, какво искаш? Пади ми, че 1 час е за трае. Ама аз не съм заглушил преди, бе. Кога преди, бе? Тя е, че гледам. Човек, гледай ги, и двамата ще оцелят. Аз гледам лисицата, мисля. И да, хора, това ще бъде кратното с клип. Помолите се, дайте лайк, харесайте Дайте ми дизлайк. страницата, отидете при Вайпера, кажете му, че пишката му е малка, че е слаб и да. Аз съм слабя.